Започвам с тези исторически, сега ще видите, невероятно вдъхновяващи кадри. SpaceX изстреля пробно най-тежката ракета за многократна употреба. Гледайте и ще коментираме. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Камерата дори трепери. IT-специалистът Иво Мирчев коментира това във Фейсбук. Това, което прави след през последните години Елон Мъск с компаниите си Tesla и SpaceX, не просто вдъхновява, това променя всичко. Частната компания на Мъск само за няколко години създаде космически технологии, за които мечтаят държави с традиции. Посрещна в началото с насмешка, че последният или може би поредният милиардер решил да се забавлява с ракети. Той направи възможни тези. Виждате ли връщането? Погледнете горе в ляво. Това е невероятно. Двете ракети, които се връщат, след като са изстреляли какво в космоса? Изстреляли ли са кабриолета? Ето го. Кабриолета на Илон Мъск. На шофьорското място на Илон Мъск стои скафандър с астронавт, разбира се. И какво пише на таблото? Не се паникьосвай. И слуша Дейвид Боуи. Наживо. Тази кола на Илон Мъск милиард години, госпожо Поптодорова, ще лети към Марс. Кабриолета Тесла на Илон Мъск с един манекен в скафандър и слуша тази песен. Това си мислех, докато гледахме репортажа ви. Значи, парите не са всичко и не са единственото условие. Тук по-важното е въображението. Тоталното сваляне на прегради на въображение и на амбиция. Ти да изстреляш до Марс своята кола. Да. Така че, както виждаме, те са вкарани в нещо наистина историческо, космическо. И не всеки, който има голяма такава ревност, възможност, може да го направи. Голяма ревност по света. Един от заместник министър-председателите в Русия казва в Твитър: руският народ е по-талантлив от американския пред младежи. Вие трябва да направите това, което Илон Мъск прави. Всъщност това е американската мечта. Това е нагоре и нагоре. Това е философската мечта, ако мога така да я нарека. Философията, пожеланието, което обикновено се дава на хора, тръгнали по пътеката на успеха, е нагоре и напред. И се вменява като менталитет, като разбиране за живеенето в Съединените щати. Освен всичко друго, много е важно да отбележим, че все пак това е частна фирма. Как върви икономиката? Вие се върнахте в понеделник. Общо взето, по време на труса на Уолл Стрит бяхте в щатите. Всъщност той ме догони, този трус. Аз так му бях вече заживяла с усещането, че 2008 няма да се повтори и разбираме, че тя няма все пак да ни сполети отново. Но показва отново тази постоянна уязвимост и на борсите, и на финансовата система или финансовите системи, да кажем, защото малко или много се оформят регионални финансови структури. В Съединените щати това е така заради неимоверния ръст на кредитиране. И в момента, в който този трилионен кредитен обем навлезе в практическата финансова система или като съзнание, като усещане или като последици по отношение на взимането и теглянето на кредити, тогава мисля, че се разклаща страната. Икономиката иначе върви
нагоре, върви без сътресения, работните места се увеличават. Заплатата се увеличава. Заплатата се увеличава. Спусъкът на този труд се е бил данните за нарастването от 2,9% на заплатите, което да, излезе в понеделник. То е свързано именно с тази практика, която никоя друга държава няма и никоя друга не се справя така добре, и то е с неимоверния ръст на кредит. Бихте ли обяснили, тъй като мнозина наблюдатели казват, че голямото изпитание пред Тръмп може да дойде свързано с промяната на финансирането на висшето образование на студентите в Съединените щати, за да няма да я наречем с може би силната дума сегрегация, но финансова, имотната сегрегация. Какъв е залога там? Да, за какво става въпрос? Това, което става в продължение на доста години, в интерес на истината, при Тръмп може би избива по-ярко, включително и заради негови изявления и действия, но то е едно постоянно да го нарека свиване на средната класа и рискове, които средната класа носи. И това пак казваме тенденция. Това е още при изборите в предишните избори, избирането на Обама. Това беше един от критичните въпроси. Дали тенденцията на намаляване на средната класа за сметка на свръхбогатите ще продължи, и то продължи много ясно. Двете най-критични зони – здравеопазване и образование. Образованието стана да го нарека лукс, ама то забранителен лукс до такава степен. Има един такъв термин, когато цената толкова нарасне, че тя става прохибитивна. Тя става едва ли не забранителна за по-голямата част от хората. И това е вярно със сигурност за висшето образование, за частните училища също така. Студентските заеми, което тук също има намерение те да бъдат точно така. Студентските заеми бяха едно голямо облекчение, защото те се изплащат в дълъг период от време след завършване и започване на работа. Но очевидно и това дори ще се преразглежда. Ако това стане, то тогава качественото образование в големите университети, които са частни университети в Съединените щати, наистина ще се свие до една много елитарна група, която ще има своя обратен ефект върху цялостното развитие на държавата. Не просто интелектуално, но икономически. Мнозина казва, че това би било голяма заплаха за Доналд Тръмп. Историята... Тогава ще има взрив. Тогава няма да се даже да бъдат партийни групите. Това ще бъдат групите на засегнатите. А какво става с ФБР? Вие в началото прогнозирахте, че президента Доналд Тръмп няма да посмее да уволни специалния прокурор Мълър. Същевременно излезе, беше декласифицирана, разсекретена декларацията на републиканците. Демократите в момента разбирам, че искат да излязат с контрадекларация. Какво става? Ами, става една, да го наречем, злоупотреба, която очевидно не е чужда на нито една от двете партии в различни периоди от време, и което се разкрива от дейността на ФБР. Затова има недоволни. В даден период от време са недоволни републиканците, в следващ период са недоволни демократите. Но очевидно говорим за разузнавателни данни, които са такива, каквито са. И те са предоставени на съответната комисия, която беше сформирана. От страна на демократите. От страна на демократите, да. Говоря. Точно така. Така че ще има, още повече наближават избори. Значи да не пропускаме, че всички тия сблъсъци са, разбира се, заради избора на Тръмп и заради тогавашната кампания по начина, по който той я проведе, и вече без съмнение опитите да намери така подкрепа външна с помощта на руска намеса. Така че това вече е съобщено. Това не е дори предположение. Но преливаме от една кампания в следващата, която ще е решителна. Как ще излязат републиканците от частичните избори през ноември месец, всъщност ще предопредели бъдещето на президента Тръмп и на администрацията. Рекс Тилърсън преди малко направи едно много строго, да го наречем, съобщение към Москва, да не се меси в предстоящите, вие казахте, изборите през 2018 година. Какво всъщност голямата въпросителна е в това, дали прословутия кремълски списък е прекалено мек или има
тайни клаузи, за които говореше и финансовия министър Мнучин. Какво казват във Вашингтон? Първо по отношение на това, което казва Тилърсън, и той има някаква препратка към въпроса ви за специалния прокурор Малър, за да предупреди публично Рекс Тилърсън, Русия, да няма повторно изкушение за намеса, това означава, че той припознава работата на Мълър и на водената от него комисия. При това положение, много, пак казвам, много рисково е, поради свои лични фрустрации, президента Тръмп да посегне на Мълър. Той е с много-много сериозен авторитет, професионален в Съединените щати, и по-трудно би бил бламиран, да, ако това бъде желанието на президента. Какво да ви кажа? Значи, има една изтръпнала администрация в Вашингтон, която и поради неокомплектованост, защото все още основните министерства не са до край запълнени по отношение на освободените в предходните месеци специалисти. Това е особено валидно за Държавния департамент, който аз познавам най-добре. И има, поради така, да го нарека, непредсказуеми резки движения, административни движения на президента и на неговата администрация, съществува, пак казвам, една такава предпазливост. Като че ли най-съхранен е Пентагона от гледна точка и на въздействие от страна на Белия дом, опити за такова въздействие, и от страна на собствено самочувствие и собствен капацитет. Сегашният секретар на отбраната, генерала Матис, има, той е по подобие на Мълър, той е с желязна репутация. Той е боготворен от своите войници, което е най-важен признак за успеха и авторитета на... Да, но да, вие не ми отговорихте на въпроса. Какво да очакваме като развитие от кремълския списък? От кремълския списък какво развитие бихме могли да очакваме, освен това, че това са вече публично обявени имена, да, обаче, които няма санкции. Да бъдат... И Мнучин казва, очаквайте санкции. Затова питах във Вашингтон, да, какво се очаква и говори. Нали си спомняте колко много лобисти бяха изпратили всякакви олигарси, висши държавни, руски служители във Вашингтон, да разберат какво става. И аз ви питам. В момента на, примерно, на молитвената закуска, делегацията от Русия е 70 човека. Нали? Вярваме, че не всички от тях са отишли с молитвени цели в Русия. Така че, очевидно, там текат и на втори планове текат разговори. Сега, възможно е ни да останем с списъка за известно време, поради някои икономически интереси, които и Америка има. Аз ги слагам ги основно в сферата на енергетиката. Мисля си, че върви някакви търговски отношения вървят, независимо от санкциите, и че не е нарушен особено търговски обмен между двете страни. Но що се отнася до политическо действие, като политически акт, този списък той вече е достатъчен сам по себе си. Дали ще бъде последван? Аз мисля, че това е предупреждение именно за да няма намеса в изборите по-скоро, защото напълно е възможно да има изкушение да от намесен. Повлияе отново. Да. Радосвета Василева, това е дъщерята на банкера Беглец, бившия шеф на корпоративна търговска банка, твитна днес, че по последна информация, жалбата на Цветан Василев по закона Магнитски 2 се разглежда в момента от Държавния департамент. Може да има резултати по-скоро, отколкото очакваме. Все пак тя е част от страната, но какво може да се очаква по Магнитски 2? Това е, да го наречем, жалбата от Цветан Василев срещу Делян Пеевски, главния прокурор Цацаров, за свалянето на банката. Сега, моята информация, както ви казах извън ефир, също е, че вече цялата събрана информация, папките с информация, досието се намира в Държавния департамент, където то трябва да бъде огледано. Не бива да има никакво съмнение, че ще бъдат взимани мнения и от тук. Все пак тук работят дипломатически представители постоянно от доста години. Процесите в България, обществени, политически, медийни, са достатъчно видими и красноречиви, така че Държавният департамент реално ще добави и такъв вид свидетелства, когато подготви окончателно целият този материал, за да го внесе в
Белия дом, защото такова действие, то трябва да има своята санкция и от страна президента в Съединените щати. Това, което мога да кажа е, че започнал ли е този процес, той няма да бъде прекратен. Не мога да твърдя за скоростта. Разбирам, че дъщерята на господин Василев е заинтересована това да става бързо. Относителни са понятията бавно и бързо, но процесът върви и това значи, че няма отказване. Сега излишно е да даваме сравнение с процеси срещу видни американски личности, които са се точили десетилетия и в крайна сметка са стигали до завършване. Не ми се цитират много известни имена, които даже търсиха убежище в Европа, за да избегнат... За кого говорите? Говоря за обвинение в педофилия, да речем. Да си спестим имената. Няма причина, защото... Кинорежисьора. Не са идентични случаите, но те са... Но що се отнася до системата, до правосъдната система, тя е една и съща. И никой да няма илюзии, че това, което започне, то приключва. От тук същевременно... Има събития постоянно, които държат събудено вниманието. Тоест, София генерира сигнали. София генерира сигнали, генерира, пак казвам, внезапни такива едни събития, които са свързани според мен. Между другото, тази активно законодателна за мен е свързана... На Делян Пеевски говорите за медии. Да, закон, и предходния. Това за мен има пряка връзка с процесите, които текат в САЩ. Аз нямам съмнение, че, както се казва, и двата лагера имат добра информация, и двата лагера са заложили на свои защитници там на място. Така че, без за нас това да е много очевидно, в самия Вашингтон текат процеси, които очевидно са довели до този твит на дъщерята на Цветан Василев. Много ви благодаря. Елена Поптодорова, бившата посланничка на България в Съединените щати.